Уважаеми сънародници, в Швейцария беше приета поправка на Конституцията, с която плащането на пари в брой беше записано като неотменно право на всеки един гражданин на Швейцария. Нещо, което между другото го има записано и в Конституцията на Австрия. Нещо, което ние от Възраждане смятаме, че трябва да бъде записано и в Конституцията на България, защото вместо да се говори за въвеждане на дигитално евро, трябва да започне да се говори за запазването на анонимността при плащането, защото всеки един от нас в момента има възможност да избира. Може да плаща с карта, при което всяко едно негово плащане се проследява от държавата, или може да плаща с пари в брой, при което нито един държавен орган няма как да провери какво точно сме си купили, какви са нашите нагласи, настроения и така нататък. Защото когато ти можеш да проследиш покупките на един човек, ти можеш да направиш много точен психопортрет, включително на този човек. Той може да бъде контролиран, а пък ако се въведе и, както се говори в момента, дигиталния шиткоин или дигиталното евро, както го наричат неговите собственици в Европейската комисия, това означава, че на практика нашите пари стават техни пари. Те и в момента парите не са наши. Ние вече нямаме собствена валута. Но поне все още разполагаме с правото да разполагаме с някакви хартиени пари, които макар и да приличат на лотарийни билетчета или на билети от градския транспорт, все пак ти осигуряват някакъв контрол върху собствените ти финансови авуари. С влизането на дигиталното евро това нещо вече отива в историята и на практика ние вече дори с тези пари няма да разполагаме. Пак ще повторя, нашите пари ще станат техни пари на Европейската комисия, на Европейската централна банка, въобще на наднационалните античовешки кръгове, които управляват в момента деградиращият и унищожаващ се Европейски съюз. Затова ние от Възраждане смятаме, че правото на ползване на пари в брой трябва да бъде не просто записано в Конституцията, но и гарантирано от поредица от закони. Предложили сме го, между другото. 2 пъти вече сме го предлагали. Не се приема. Даже не се и обсъжда в парламента. Знаете ли защо? Защото сме малцинство, уважаеми сънародници. Защото ако ние нямаме властта да можем да ви защитаваме ефикасно, ако не можем да защитаваме свободата и независимостта на България, България ще загине като държава, а българският народ ще изчезне от картата на земята. И това нещо трябва да го разберете. Затова на 19 април избирате между свобода и робство, между Възраждане и всички останали, между независима България и колониално управление. Изборът е ваш. Аз моят отдавна съм го направил. За свободен народ, за независима България, за Възраждане на България.